играем на Бумбит с моя приятел Милян 2006. Кажи здрасти, Емо. Здрасти, пичове. Направихме много клипчета, но просто те не могат да се снимат под 15 минути. Направихме едно за 15 минути и 1 секунда и пак не го качи. Просто много тъпо беше. Така, сега ето тук ни е Бумбича. Извинете, тук неща. Само да се бусна телефона. Чакайте. Ето да бусте така. Ето сега. Ето тая игра, която сега ще играем, е Бумби. Аз не съм много развит, че той не е много развит, защото тя почнахме преди няколко дена ли беше, колко беше? Много малко я почнахме, нали? Преди 3 дена, мисля. Предишният ми клип за магиосника, не знам след него ли ще го кача или малко след него, не знам. Така. Както и да е, с моя приятел скоро се пробвам да го добавя в канал, но не знам как е. Той ще качва на Майнкрафт клипове. И кажете с кое е по-хубаво. Кажете на него как се снима с Bandicam, защото той нещо не може. Или с Fraps. Поне с Fraps му кажете да снима. Пък добре. С Фрапса също не е много лесно, но както и да е. Ето, сега се апгрейднах Мортър. Сега ще атакна един. Тук имам чест. Ще изтегля някоя игра просто. Ще изтегля, казвайте в коментарите коя игра да тегля. Нали, Емо? И ще избираме всеки ден на рандом. И между другото, аз се казвам Миляна Драгова. Ако искате се абонирайте за мене. Аз давам робокща на всеки абонат, който се абонира. Да, на всеки абонат, който се абонира за него, му дава робокща. Му дава по едно робокща, по 5 робокща му дава, защото той няма много робокща. Дай 5. Да, хора, сега ако се чуете какво прави, си пише... Между другото, той ще бъде само на първите... Само на първите... На първите 20 само ще става. Само на първите 20 трябва да има. Само тогава... Изчакайте малко да направя едно нещо. Готово. Аз, защото в момента играя една игра. Така както и да е, казвайте в коментарите каква игра да играе. Ние ще снимаме. Ще напиша в YouTube, нали, как да си добавите човек. И казвайте коя да е игра да играе. Аз ще снимам рандом клипове. Така на игра. Сървър. Така. После, само ако намеря сървър, ще играя на Build Battle, Eguari. Всичко просто на Minecraft. И както и да е, сега... И забравихме другото, между другото, такова също, на първите, на 15 коментирали, даваме игри за PlayStation 3. Или за единица, който има единица, просто... За единица, двойка и тройка. Да, аз имам... Вижте, двойка и между другото и Xbox 360. Да, хора, само ще ви кажа, че аз имам единица, двойка, пак той има тройка, така че... И Xbox 360 имаме, да, той има Xbox 360, да не забравяме, той е много важен. Така, както и да е, казайте просто какво да правя на игрите. Тук чакай малко. Да казайте просто какви игри да играе, защото не е много скучно, не може... Чакай малко. Не изчакай само малко. Добре, моят приятел отида някъде. Затвори, така само ние ще се продължим. После той ще джигне. И както и да е, сега ще изтеглим една игра. Ще изтеглим така на всички любима хора повечето Clash Royale. Ще я почна аз преди самия игра. Дано да ми го запази това. Дано да ми запази моите... така, какво беше? Дано да ми запамети работите. Тук какво беше?
Тук в предишния ми клип са опитах да направя едно нещо, ма... ето Clash Royale сервер. То дали ще стане, ма не знам. Clash Royale сервер. Тъпо. Ето, просто ще изтеглим оригиналната Clash Royale. Че да отида. Ето Clash Royale. Молете се поне да ме пуснат, тогава бях 5 арена. Мисля, че не е много. И представя, че сега влизам, отпада ми за Супер Magical, че си от него Legendary карта. Тогава аз просто ще почна да играя. Както отиде, в момента не мога да... Аз в момента, защото играя на... Чакайте малко. Ало? Здравейте хора, аз се завърна. В момента на моите хора казвам, че ще тегля Clash Royale. Аз ще тегля Clash Royale. Между другото хора, аз преди бях горе-долу развит, смисъл бях развит до 5 арена. Аз на Clash Royale съм. На Clash Royale съм на Frozen Peak. Тоест пак сериозно ли бе? Стигнах вече. Не базикаш ли са? Не бе, не се базика. Да, както той е Милян 2006, аз ще го имам в описанието. Ютуба му ще му има в описанието. Ютуба му. Но сега се опитвам тук да ида да направя нещо, защото нещо не ми дава салогна. Понеже е такова нещо ми се бъгна хрома и в момента използвам Mozilla. Ти на кое в момента? Искате ли на хора? Ще ви дам на Майнкрафт имената ни. Аз се пиша Грифендор. Той запише Грифендор, аз се пиша гошката BG 2006. На скайпа ни, да не забравя какво казахме. Значи, запиши си някъде, че ще имаме, че ще... Дали ще... Твоето... Че ще казваме на Майнкрафт имената, на той... На... Кой беше? На Майнкрафт имената на... Ще даме PlayStation игри. Ако събере канала ни над 40 абоната, ще раздадем... Аз пък на робокчета даваме. За всеки абониран до 37 абоната даваме робокчета. Защото той има 37... До 20 беше. Да, до 20, айде. До 20 робокчета. Първите, които са абонирали за 20, ще му дадат робокчета. Който много желая робокчета, ще му дадем. Да, понеже на нас ни купеха 802 пъти и такова, обаче нямам един бък, такова имаме и Builders Cup също. За бъга ще ви кажем по-късно, ако искате да купите 800 робокчета, пък всъщност да ви даде 1000, ви кажете, ако искате. Хора, в момента Clash Royale ми се отворил, аз го отварям, но в същото време ще играя на Майнкрафт, защото... Clash Royale вече е тъпа. Да, хора, Clash Royale е тъпа, но просто се изтеклих, за да видя какво ще стане, дали ще просто... Хора, аз мисля да си правя нов акаунт в YouTube и да почвам на ново. Той се казва Емилян Дагов. Значи, запиши някъде, такова. Shift. Напиши някъде YouTube каналите. Да кажем такова, какво беше. Какво друго трябва? Чакай малко. Да кажем YouTube каналите, друго какво трябваш да кажем. YouTube каналите да кажем, на Майнкрафт акаунтите да кажем и на още нещо трябваш да кажем акаунтите. На какво друго беше? Забравих. За какво ме пуснах на тренинг камп? Аз няма да свия на тренинг кампа. Брат, един мой приятел беше от... Чакай, да. Google акаунт арят. Вече почвам на ново, хора. Така както и да. Сам даже мога да си почна от таблета навсякъде на ново мога да си почна. Така зарадвах се само като го видях. Така ще оставя телефона тук на компютъра, просто пред компютъра гласа. Аз в момента играя. Кажете ми също някакъв текстчър пак.
на Майнкрафт. Чакай само да видя колко е клипчето. 10 минути. 5 минути ще играе на това. 5 минути ще играе на Clash Royale. Между другото хора, сега се прави нов акаунт в YouTube. Ко? Има 1000 си... Ниже нищо ми се е бъгнало и не ми дава да се лудна как другия. Брат, знаеш какво става, бе? Мене ме бъгна и съм с 1700 купи. Че ти си имаше толкова? Те ли? Няма да си куп... А, да, с стария съм между другото. Аз предишния... Падна ми се елексирка лектор от Free Chest. Ко? О, Батълрама ще го пускат скоро. Тъй, на 6... Батълрама ми не е много тъп, ама пак е тъп. Горе-долу. Хора... Те просто двама барбариани. Хора, аз от този клан ще изляза, защото съм много бавни. Аз не знам, аз трябва да вляза в един мой приятел. Между другото, моя клан, целен клан, често доста бързо, той се казва Щербе чорба. Сериозно ли, ба? На български Щербе чорба. Дайте там и да клашърс. Еми, не знам, само да се логна във Фейсбука. Чакай, ще спра клипа да не ме види. Преди не се приятели с да клаш. И завърнахме се, просто спрях, защото няма как да видам да ми гледате паролата, то е ясно. Да, понеже на нас не е пукнато, и когато си пишем паролата, тя направо се показва. Не се показва като точки ми се показва. Да, и за това нямаше да я покажа. Хора, в момента играя Skyward. Значи, не сериозно запиши някъде името на Майнкрафта. Ко беше друго? Ти давам и Roblox-чета и ти давам и за PlayStation игри за Xbox 360. Да, както и да е. Запиши се някъде, че трябва да... Запиши просто някъде... Добре, аз го записах. Кое? Чакай, аз ще му видя клана на чест. Името до 1000... Има ли място? И моля хора, не хаквайте данните ми. Моля хора? Да, хора, още малко ще затворя този клан до колко е? До 2400. Аз сега ще направя... Какво стана с предното клипче, бе? Колко? То нещо се бъгна и още трябва преди 15... трябва да го снимам не на 15 минути. Тъй само да изляза тук от... Как бе, аз съм виждал клипчета от моят магазин за ключ от 15. Да, ама то трябва да сподвърчиш YouTube акаунта, пак не... Бъгна ми се и не мога. Кой Йоши Байрака, кой матури знака, смърт или свобода. Между другото, аз май бях на Джунгъл арената, ако се логнал към Фейсбука им покажа, аз се пиша Legendary. Да, покажи го. на кое бе? На Clash Royale. Така, хора, както виждате сега моят то си е ползвал спамдик просто, някак. Аз го гледам, то си спалнал навсякъде. В то сме би май. Кой Йоши Байрачето, кой мотори значето, смърт и... И да знаете, че той пее чалги доста песни. Малко. Малко пия чалгички, ама айди карай. Аз съм чалгар просто. Да, той е циганьор малко. Ей, цинго! Смъйт и... Ой, пусна ма на... Така. Сам наблюдайте колко съм добър. Малко се хваля, ама айде, аз съм добър просто, някакво да казваме. Нали аз съм по-добър, покажи им, аз съм пиша Legendary. Той е по-добър от мене, то е ясно. Той игра, той по цял ден преди аз като спрях, той я играеше непрестанно. Да, аз играх на Boom Beach, въпреки че почнах преди няколко години. Карайте, този човек малко мозъка загуби. Шегуваме се. Пък с цигански песни, особено ако влезат в канала ти, пише моите домати на някакъв
пък той всъщност изобщо не се разказва за домашна. Знам, аз как пиша толкова сгрозно и ясно. Хора, само ще ви кажа, моля ви, не дейте хейтва. Това е лошо да хейтвате. Между другото, аз съм 6 клас, той 4. Обратното е той, защото е в Англия и за това. Няма да България, съм 6 клас. Между другото, ако има някой от Любен Каравелов, пишете, защото ние сме хакери в Любен Каравелов. Ние купихме училището. Ние сме Господ. Ние там в Любен... И хора, като цяло мисля това да е от клипчето.